времето на наказателните игли. Пролет. Червената рокля вече не виси като изгладен въпрос, госпожо. Разпънатата й уста се стече. Има ден, в който на роклите устите се спукват и тъй. Като порасна, няма да се обличам като жена. Как ще изсипвам в гардероба лед, да спра онази кървяща тъкан да се разложи? Нека се свърши, госпожо. Времето скъса червените си нишки. Самото време разплете роклята на пендъл, за да остане далече 8 март. В детската ни градина днес няма да има майки. Голотата изяжда всичко до най-яловата капка. А вътре, госпожо, нещо в мен не се въздължа и посяга да откладне пълното си тъй ужасно р. А крадлата има страх от кучета. Как ще влезе, без да усетят, без попаната да превъртат. Превърта ключа, все едно обръща тялото си от към липсващите ръта. Тая врата, все едно не отделя своя от чуждо. Тихо скърца, толкова тихо и вътре се ходи на пръсти. Ни охапаха, нито отдалиха, нито лаяха на сирчки. Тъй грамотно е наказана за своя взлом тази къща да бъде невидима. Посяха ли конци в кожата й? Да поникнат рокли? Да й си даде кадифеното влизане вътре? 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 Вътре това ще ви причи. Спокойно! Ще има кръвна плата. Ще има кръвна плата. И царят сам е ходил. И царят сам е ходил. И царят сам е ходил. И царят гол е ходил. Наистина. Наистина. Не царят. Не царят, а неговите дрехи са били невидими. Тъй, че нейното е по-лошото. В един смисъл. Не е искала да ражда. А сега в друг? Няма и да ражда. Вътре. Отговорът на дъщерята. Запомних. Да, запомних. Времето е малко. Няма да изляза ни на посока, ни на път. На никаква жена ни минава никак. Тъй че аз, бедната, на миди, охлюви и яйца, да не търся друг. От друг да се проща черупките. Друг да ме чупи и извежда. Мека и слаба. Мека и слаба навън. Защитата е малко, майко. Повтарям си. Защитата е малко. Когато зараствам, неродена в теб. Когато ставам, истинската никаквица, която няма на кого какво
да връща. И ето вече, бъди спокойна. Вързала съм